Какви избори правим? Ние правиме много често избори, свързани с това каква енергия има в нас. Ако имаме енергия, която е подходяща за това да действаме, ние реагираме и взимаме решение по начина, по който действаме. Тоест, забързаното ежедневие. Продиктувани от различни енергии, които по един или друг начин са в нас. Така че, ако понякога не действаме, то е само защото нямаме енергия в нас. Избора, който правим, е свързан с, аз и друг път съм го казвал, с това да сме ето тук отзад в животинското царство. Там е царството на мързела. Мозъка се включва, като спестява енергия. Тогава влизаме в функциите на доминиране, на ядене, на пиене, на размножаване. И това са трите неща. Тоест, да оцелеем. Така че, решенията, които взимаме, изборите, които правим, са свързани с енергията. Така че, много често си задайте въпроса в каква енергия се намираме, когато взимаме решенията. Много често тази енергия е свързана с емоция. Много често тя е свързана с беземоция. Всъщност, честно казано, не взимането на решение, правенето на не избор също е вид избор. И той пак е продиктуван от, да кажем, ниско или пак може да се случи така, че да е с високо количество енергия. Много е важно да разберем в случая, ако почваме да разделяме и да влизаме малко по малко в материята, е да разберем, че правиме избори за зависимост от желанията, които са свързани с нашето физическо тяло. И второто нещо, което е много важно, директно влизам вече в материята, е това какви избори правиме за това какви опитности натрупва душата. Това са две различни неща. Много често, когато хората страдат, те избират да вземат решение, свързано с две неща. Кръстопът се получава по-късно и за този кръстопът. Даже самото упражнение накрая ще бъде за това, така че тези от вас, които останат до края, ще разберат и самото упражнение за взимането на решение. Първо, избора, който правим, е свързано дали е свързано с тялото или е свързано с душата. Какво означава това? Материя и нематерия. Това, което не видимото в нашето тяло, в нещата, които се свършват в нашето тяло. Така че, взимането на правенето на избори, взимането на решения за тези избори, изборите, които правим, е свързани с решенията, е за това дали правим нещата към физическото тяло или към душата. Хората, които разбират какво е това невидимия свят и че има духовно развитие и усъвършенстване, започват да се интересуват все повече да правят избори, ориентирани към това развитие. Така че, да разберат малко повече. Така че, хора, които страдат и имат тежки заболявания, тези хора, които са се излекували и изцелили, те са от хората, които са взели решение да се свържат с духовната част на нещата, с любовта. И то, т.е. говорим за случаите, в които един вид изоставят тялото накрай и казват, аз повече няма да мисля тялото, аз искам да открия душата и любовта. Когато човек направи това нещо, по някакъв начин не мисли за това какво да даде на тялото, каква храна да му даде, каква материя да му даде, за да може да задоволи тялото. Когато се ориентира изцяло към духовността, към душата, към любовта, защото душата се храни с любов, така че тогава реално погледнато се случва това изцеление. Тогава душата, нали, използвайки с безусловната любов, разбира се, прави така, че понеже е свързана с тялото, тя е посредника на духа с тялото, тогава се случват и тези изцеления. Така че
Много е важно избора, който правиме, дали е свързан с това, дали е ориентиран към избор към духовното ни развитие или избор към материалната част, към материалното ни развитие. За мен лично най-добрият вариант, най-качествения е когато разбираме и вземем решение, направим своя избор, двете неща да върват заедно, когато се ориентираме и към едното, и към другото. Тоест, когато разбереме, че духът, душата, тялото, душата е свързана към тялото, двете неща върват заедно. Когато разбереме всъщност това триединство, триединството всъщност е планетата, отрицателната енергия, женската, женски принцип, космическата, която е принципа на мъжката енергия. Тези двете се събират в нашето тяло и това нещо се случва така, че се събира в нашето сърце, което е принципа на нашето тяло, на това какво е хубаво да открием в този наш живот, който се намираме. И всъщност, осъзнавайки това нещо, ние правим това триединство. Така, Ани пише, благодаря за избора на тази тема. Да, и аз благодаря, че сте тук и че гледате, и хората, които ще гледат на запис. Сега искам да ви кажа няколко много интересни неща. Не случайно избрах тази тема за изборите, които правим, защото много важен етап се намира България, човечеството, осъзнатите българи, които са изправени в момента пред избор. Ние непрекъснато сме изправени пред този избор, но в момента този избор е малко по-генерален, да кажем, е хубаво в такива моменти, когато наистина трябва да избираме, да отдадеме значимото за това да го направим, т.е. да дадем с приноса си, да направим своя избор, защото когато направим своя избор, приятели, тогава вътре ние се подреждаме. Тялото ни не страда. Какво им предвид? Имам предвид това, че когато направим своя избор, ние задействаме телата си, сме в енергията и в активността. Когато не правим избор, тогава оставаме в покоя. Когато останеме в покоя, тялото не харесва това нещо и започва да страда и да боледува. Така че голяма част от нещата, от болката, блокажите в нашето тяло са свързани с това да не взимаме избор, в който ние да сме активни. Така че много е важно да избираме. Защото когато избираме, приятели, принципа на избора е свързан с това, че ние сме готови да предадем информацията на поколения напред, на нашите деца. И точно тук е принципа, в който хората се изцеляват, когато взимат решение да се задействат, т.е. в случаите да оздравят. Процесите на изцеление, на оздравяване на тялото са свързани с процеси на взимане на решения, т.е. с избори. Избори какво да правиме. Това е изключително важно да го разберем всички ние човеци. Затова тук подканвам всички да правят избори. Защо? Защо е толкова важно това нещо? Защото ние го предаваме на нашите деца. Когато го предадеме на енергиен принцип се случват нещата. Когато електромагнитно предадеме това нещо на нашите деца, те да взимат решения и да правят избори в живота, което е изконно наше право. Ние нямаме свободна воля. Голяма част от хората може да си помислят и да кажат, че биха могли да имат свободна воля. Нямаме. Истината е, че единственото, което може да направим е да взимаме решение, да правим избори, да взимаме решение как да действаме. И тук е най-важното нещо. Ако ние го правим това ежедневно, ние го предаваме на нашите деца. И какво се случва тук най-важното нещо? Ние поддържаме рода жив. Това е изключително важно да се разбере от поколенията по принцип, как работи схемата, как работи, защо се случва така. Защо всъщност има изчезващи родове? Принципа за изчезващите родове е когато не се взимат избори. Когато по една или друга причина човека, хората, които са в семейство, не правят избори. Не взимат избори, всеки чака на другия по някакъв начин. Изпада се в някаква депресия, вместо да се говори за това нещо. И така се появява
варианти, в които човек страда изключително много, посяга на живота си. Това кармично се предава в поколенията. Не е проблем, когато някоя жена или мъж си търси съответната половинка и примерно часовника тик-така, нали, особено за дамите, и казва, аз искам да си избера партньора, за да мога да продължа рода. И когато се появи в този род по някакъв начин някакво страдание, убийство, самоубийство, нали, това кармично усложнява рода. И днешно време, естествено, това нещо не се харесва от половинките и е нормално при такива ситуации да няма връзка. Нали, защото при една такава ситуация рода е загиващ род. Обаче тук е много интересно, което искам да споделя, че когато се появи истинската любов, чистата любов, безусловната любов, която аз съм казал, тя се намира тук в тази област, на физическо ниво, то си има място в нашите енергийни центрове, в тялото ни непрекъснато всяко нещо. Появи ли се тази безусловна истинска любов, тя би могла от единия партньор да прекъсне това, което се случва като изчезващ род от страна на другата страна, която има кармично увреждане с род, който, да кажем, е затихващ. Тоест, ние всичките знаем, че има такива родове, които са изчезнали. Те са изчезнали точно поради тази причина, което двойките по една или друга причина не са взимали, не са правили избори, не са взимали решения. Много е важно да се взимат решения и да правим това нещо, както в неделя съветвам всеки един от нас да направи така, че да направи избора, за да може да продължи рода на България, забележете. Ако дигнем процента, и това не е политическа пропаганда по никакъв начин, просто така работи системата. Ако дигнем над 50% това като род български, да дадеме своя избор, тогава 100% означава, че бъдещето на България продължава. Ние даваме енергийна отпечатък на поколението, което ще е много по-адекватно и много по-леко ще преминат нещата. Погледнете защо е, какъв е принципа на родовете и на държавите на Запада, ако искате на Изтока. Защото там имаме висока избирателна активност, която е над 50%, забележете. Защо? За да може да се продължи рода. И те са успешни, и те се подреждат по някакъв начин, и ние само се чудим защо. Еми, това е принципа, приятели. Разберете го. Ако нямаме избори, ако не правиме избори непрекъснато, ето за това принципа ние се свиваме и изчезваме. Хубаво е да го разбереме това нещо и да бъдем активни, за да може да дигнем това нещо като избор. Аз не казвам, че трябва да го свържаме с политиката. Това нещо е свързано непрекъснато с ежедневните задачи, които правим ние. Правим ли действия? Правим ли избори непрекъснато? Действаме ли? Нашето семейство, нашите деца, нашите любими, ако искате, бащи и майки, ще се възползват от принципа, който ние даваме. Тогава, енергийно, зареждайки нас, тогава всъщност имаме висока енергия. Тогава нашата енергия се подобрява. Защо? Вселената ни праща енергия само защото, забележете, ние даваме принцип на мултиплициране на клетките чрез нашите деца. Ние имаме принцип, в който, даже да сме болни, на енергиен принцип, ние се възстановяваме толкова бързо, защото Вселената каза, опа, този играч, реално погледнато, дава нещо на бъдещите поколения. Бъдещите поколения, клетките имат нужда от него, защото той е осъзнат. Тогава се получават тези изцеления. Във всичките болки, блокажи, ако искате, в цялата тая енергия. Като водата, вижте колко просто природата е дала пример за това нещо. Блато, застояло, тиня, жебурняк, нали? Бактерии, микроби, течаща вода, живот. Ето го. Действие. Действие. Това е нещото, което искам да ви кажа. Благодаря на всички от вас, които се включиха малко по-късно. Темата ни е интересна. Какви избори правиме?
Ако нещо сте изпуснали, после на запис ще го има това нещо. Ани е написала въпрос как да правим избор в хармония с тялото, душата и духа ни, как да постигнем това триединство. Много е важно да направим баланс между тези неща, които споменава Ани. Първо да го направим с душата ни, да се свържем с душата, аз и с друг път съм го споменал това нещо. След това е много важно да направим хармония и баланс в това триединство, което е нашите четири елемента, защото те са наши, ама всъщност не са наши, а те са копия на това, което съществува на планетата Земя в обкръжението, в което ние като съзнание влизаме в тяло, което, забележете, след това не го взимаме с нас никъде, то като на материално ниво остава тук. Така че ние подписваме един договор, в който да работим заедно в баланс. И е хубаво да разбереме, да направим, забележете, избор как да сме в хармония с нашето тяло. Това е принципа, в който трябва да направим баланс между четирите елемента в нашето тяло. Споменал съм го и друг път в другите видеа. Това е да направим връзка и баланс с водата в нашето тяло, да направим връзка с земята, микро-макро елементите, кое откъде точно има място и нужда, да направим връзка с въздуха в нашето тяло и огъня. И чак тогава, приятели, се отключва връзката към сърцето. Чак тогава имаме достъп до безусловната любов. Чак тогава може да направим така, когато се свържем с душата, която има нужда изцяло само от безусловна любов, за да може да възстанови изцяло тялото. Тялото не познава тези функции. Ние като разумни същества, като съзнание, може само ние може да направим тази връзка. И това е изключително важно, да направим своя избор как да осъществим това нещо в материята и в духа. Това е много важното. Така че отговора ни е избора, който е хубаво да направим в хармония с тялото, душата и духа ни. Как да направим това триединство е когато всеки ден, всяка сутрин в началото си повтаряме това нещо, когато станеме, а първо разбираме, че ние сме тяло, т.е. събуждайки се, първо трябва да благодариме. Когато благодариме, че сме живи, трябва да благодариме, да се свържеме с душата, защото тя е връзката с духа. След това трябва да се свържем с четирите елемента, пак споменавам. Ако искате, направете си някакви упражнения, които са специфични, всеки един от нас сутрин си прави такива упражнения. Помислете за това как да дадете храна на мозъка, на тялото си. Това е в началото. До обяд ние трябва да сме захранени. Хубаво е да сме захранени. Нашето тяло, какво има нужда то? Най-много има нужда от вода, така че топла вода, алкално с лимона. Направете, нека да направим избор, затова първо да дадем нещата, от които има нашето тяло. След това да си направим техниките за дишане, защото така вкарваме въздух. Искам да ви кажа, че хората, които идват при мен, след като им давам тези упражнения, които да работят за баланса на четирите елемента, за изправения стоеж, за ходенето, за дишането с диафрагмата, започват да отключват праничното дишане, което е изключително важно. Праничното дишане се случва с гръбначния стълб. Това отключва съвсем други неща, в което тялото има... Там са непознати за него нещата, но ние тепърва почваме да усещаме това пранично дишане, което като човеци сме забравили много-много отдавна. Тогава започват да се отключват и съответни центрове в нашия мозък. Не случайно за това нашия мозък и работи. Науката открива, че работи с едно малко количество проценти, защото ние все още не сме открили всъщност истинската ни сила. Истинската ни сила е огромна и тя тепърва ще на хората, които са избрали да останат на планетата Земя. Забележете, хората, които са избрали да останат на планетата Земя, да отключат тази опитност. Така че това е. Няма как да направим абсолютно всички упражнения, които са
необходими, за да мога да стигнем високо ниво, но запомнете, необходимо е да правим последователни непрекъснати упражнения всеки ден в емоционално лявата половина и в ментално отношение в дясната половина. Тоест на емоционално ниво мисловно и на физическо ниво да бъдем в баланс. Това е което можех да кажа за този въпрос, Ани. Така, Мирослава Христова пише: според мен всеки един от нас взема правилни и неправилни избори и оттам има добри и лоши последствия. Малко не го разбрах това с невземането на избори. Пасивността не е ли пак избор на даден човек? Да, абсолютно си права. Аз го споменах, това не знам кога се включи. Права си не мога... Истината е, че не взимането на избори и на решения, пак е взимането на избори и на решения. Защото хората, които се остават на течението, биха могли да имат... Сега тук ще направя два паралела. Едното е да имат изключително малко енергия и да нямат достатъчно сили, за да могат да направят своите избори и да останат в пасивност. И следващия вариант, това са хората, които имат изключително много енергия, които са овладели принципа на търпеливостта, което какво означава? Означава, че когато наблюдаваме процесите, при нас се отварят врати, които ние всъщност избираме. Ако сме свързани с бъдещето, прекалената свързка с бъдещето, реално погледнато ни свива възможностите и ограниченията в това да имаме един, да кажем, два избора, защото ние имаме прекалено силни желания. Това нещо отива и се свързва с финни и тънки енергии, аз съм го обяснявал и друг път, в които нашата енергия изтича. Ако сме обаче тук и сега, и се наслаждаваме на принципа на живота, ние сме в безусловната любов, тогава ние сме приемащите и тогава за нас се отварят изключително много врати. Така че ние има възможност да избираме, да правим избори и да ги сравняваме, да ги анализираме, да ги осъзнаваме и да са нашите избори. Защото когато сме свързани с бъдещето, тогава изборите не са наши. Ние сме подведени под някакъв начин, свързани с бъдещето. Аз съм го споменал и друг път, много често любима тема, там са свързани нещата с лявата половина на нашия мозък, който изключително много изчислява и прави така, че ние да се позиционираме в бъдещето, т.е. да оцелеем в бъдещето. Там е и принципа на сексуалността, ако искате, в която много често младите дами в момента са насочени с цел да подсигурят бъдещето си. В смисъл, ако човек е насочен изцяло в бъдещето, няма как да има количество възможности да избира. Той може да избира много варианти, ако е спокоен, притихнал и ако е тук и сега. В никакъв случай не да е и в миналото, където се анализира дали е постъпил правилно и се самообвинява. Така че, съгласен съм с Мирослава, съгласен съм с теб. Не взимането на избори. Предполагам, че ти го малко повече се разясни. Тук пасивността пак е избор, но мисля, че тук трябва да изберем и да разберем всъщност по-скоро каква тип енергия притежаваме. Ниска или висока. Хората, които имат по-висока енергия, които са се научили на търпение, това нещо вие самите сега ви давам и веднага упражнението, може да си го тествате. Ако успеете да задържите една минута въздуха си, когато вдишате, това означава, че имате сравнително търпение. Ако не може да задържите въздуха си една минута, това означава, че е хубаво, не означава, че нямате никакво търпение. Имате някакво търпение, но границата, да кажем, за човека, за да може по-лесно да се обясни, е една минута. Това нещо може да се практикува. Има много йога упражнения за дишане. Всеки един може да си намери подходящата практика и да практикува.
Каква е целта на това нещо? Да може да разшириме дробовете, защото човечеството, човека по принцип може да е проектиран, така да го кажем, да има капацитет около 6 литра. Ние обаче, аз съм сигурен, че голяма част от хората не използват и 1,5-2 литра. Разбирате ли колко малко кислород всъщност ни вкарваме? Защо? Защото дишаме плитко. Целта е да направим дробовете по-широки. Как се случва това нещо? Когато се диша с диафрагмата. Диафрагмата на най-големия мускул го дърпат дробовете надолу, както дишат дечицата с коремничето. Това нещо се практикува. Намерете подходяща йога практика в интернет. Аз лично, когато ходя, това е най-хубавото упражнение, което съм научил от йога. Когато ходиме, непрекъснато мисълта в диафрагмата. Когато мисълта е в диафрагмата в дишането, ние разтягаме дробовете надолу. Когато разтегнем дробовете надолу, естествено, те се разширяват и започваме да вкарваме по-голямо количество кислород, което, забележете, ни помага след това да спиме много по-спокойно. Защо? Защото тялото ни има кислород. Така сме регулирали и балансирали елемента въздух. Така, изправим ли гръбначния стълб, мислим ли за това нещо? Той самия Бенсът Дуна го е споменал това нещо в някои от неговите лекции. Ако знам, нивото на очите, т.е. погледа е на нивото на хоризонта и една идея нагоре. Целта на това нещо е да дръпнеме шийните прешлени, да ги изправиме, главата да е изправена нагоре, за да може да изправим и гръбначния стълб. Когато го направим това нещо, докато ходиме, ние почваме да отключваме праничното дишане. Йога принципа, има там един канал, Сушумна се нарича, който е изключително важен за протичането на енергията, жизненно важната енергия за човека. Целта е да не се запуши този канал. Йога казва, че при нормалния човек в момента е толкова тънък този канал, колкото един косъм. Целта на хората, които използват това дишане, е да развие и, дишайки с гръбначния стълб, да развие този канал, да го направи по-широк, за да може да сме по-устойчиви на такива дразнещи неща нашия живот. Така че, това е Мирослава Христова, много дълбока тема, благодаря за размишленията. Аз ти благодаря, то наистина много неща могат да се кажат и по-надълбоко, но нека да го оставим тук. Защото лайфа, който така съм предвидил, е до 20. След това искам да ви дам практическото упражнение за това да балансираме, нали, как да направим по-добри избори, как да се случат нещата. Ани пише, на някои хора им е трудно да направят избори, не знаят какво решение да вземат. Това бягството отговорност ли е според теб? Пък как да помогнем на човек, който иска от нас да вземем избор вместо него нея? Нека почна с последното. Как да помогнем на човек? Първо, не е задължително да помагаме на никой. Единственото, което обаче е хубаво да направим, е да помогнем на себе си. Всъщност, за това сме дошли на планетата Земя. Ако желаем да помогнем на другите хора, това означава, че ние самите имаме нужда от помощ. Така че в този случай съветвам всеки, който по една или друга причина е психотерапевт, станал на друг човек, да не го прави към другите хора. Ако изпитва такова желание за помощ, това е само защото е хубаво това нещо, което прави към другите хора, да се обърне към себе си. По някакъв начин да разбере по-дълбоко защо и къде. Това е дълбоко наистина. Вселената ни дава изключително невероятни и интересни начини и задачи да се справяме, нали? Но и дава и такива сигнали, които са скрити от нас, защото когато нивото ни е по-високо, да кажем, по-различно, по-трудно, то е скрито. Тогава не е толкова лесно да разбереме всъщност с какво да работиме. И това е играта на мозъка, ако искате, на духа, с тялото. Защото духа не може да се прояви и той използва душата да може да се материализира. Това са сензорите. Тялото е сензора за духа, за тая частица божествена, която изпитва света. Благодаря ти за готиния въпрос. Помагаме на себе си и после, забележете, хората искат как да им
помогнем. Тоест, избираме да помагаме на хората. Първо, избираме да помагаме на себе си, защото избора е свързан с това. Вселената ни показва как да правим изборите си чрез другите хора. Всички други хора са наше отражение. Виждаме ги тях, веднага разбираме с какво да работим вътре в себе си. Това е принципа. Колкото по-често го използваме и го разбираме, толкова по-добре ние влизаме и работиме със себе си. Това е принципа. Изборът е насочен към това ние да станем по-добри. Няма как да разберем принципа на другите хора и затова няма смисъл да ги оправяме. Те имат собствена система, която е хубаво да открият сами. Не ние да правиме това нещо, защото непоискано добро не е добро. Така че, това беше за психотерапията. Благодарен съм, аз съм ученик и учител във всеки един момент. Вижте, избирам да бъда в позицията си на ученик и учител във всеки един момент. Това е принципа, в който изберете ли тук и сега, вие имате и едната част, и другата част. Точно това ще е и упражнението, медитативното, което ще направим след около 15 на минути. Бъдете готови за него. Отпуснете се, ще видите колко интересно ще бъде. Когато сме тук и сега, ние сме цялото. Когато сме в миналото, ние сме в емоцията, в женската енергия. Когато сме в бъдещето, ние сме в изборите, в мъжката енергия, но там имаме ограничена възможност. Така че само тук и сега може да проявиме себе си. Много важно, което искам друго да спомена, че времето ни напредва. Какви избори правим? Ние правим много често избори, в зависимост от миризмата, която хората така по един или друг начин ни въздействат. Какво означава това? Означава, че може да направим избори дали да сме създаден човек, дали да го харесваме, дали да сме с него, само по миризмата. Ако направим компромис обаче, да бъдем с човек, на когото миризмата не ни харесва, да знаете, че това означава, че се потискате. Тогава вие имате блокажи към тялото си и не удовлетворявате принцип на Вселената. Така че това бих могъл да кажа за избора, който правиме спрямо ароматите. Имах една тема за ароматите, които съм успях да направя преди време, за женската енергия и засилването на женската енергия с тези аромати. Но миризмата е свързана с избор. Петте сетива, които са ни дадени, ето ги петте сетива, как правиме избори, типично за темата, ние ги правиме с тези пет сетива. Аз споменах в началото, че ги правиме на енергиен принцип, в зависимост от това са под каква енергия, под какво влияние сме. Ако някой от елементите ни не сме балансирани, някой от елементите ни е по-засилен, ние сме под въздействието на тази енергия. Затова взимаме решение под въздействието на тази енергия. Ако искате огъня, ако искате водата, ако искате въздуха, ако искате земята. Да. Когато сме по-близо до кълта, до водата, ние много често взимаме решение с първи и втора чакра. Човечеството в момента най-често взима решение с първи и втора чакра. Това са земята и водата. Така взимат решение хората. Нали? След това следва въздушния елемент, след това следва огнения елемент. Когато направим баланса между тези елементи, чак тогава, забележете, човекът е готов да влезне в сърцето, където е принципа на любовта, за да може да продължава пътя си нагоре, за да стигне до другите по-висши енергийни центрови, да почне да комуникира с творческите енергии, с тези, които наистина са на по-високо ниво, на по-висока вибрация. Така че, това е. Връщам се за сетивата, реално погледнато, миризмата. Не ви ли харесва миризмата на човека? Значи, не сте на еднаква вибрация. Сега, има възможност този човек за кратко да се е потиснал, да е ял нещо, да кажем, пута му да мирише. Нали? Но вие, ако искате да имате партньорство с такъв човек, вие трябва да го изследвате по-дълго време. Не може да се хвърляте веднага. Тогава трябва да изкарате принципа на любовта, в който да
да изразите принципа за семейство и да търпите, нали, цял живот. Когато търпите цял живот, в един прекрасен момент вие търпите, обаче чашата прелива и поколението, което се създава, не е здравословно. Това е изключително интересно и е тема на друг разговор, по-широк и по-дълъг, който мога да говорим за това как децата ни да бъдат здрави, но той е принцип пак свързан с това да не се потискаме като цяло. Пак е свързано, забележете, с изборите, които правим. Дали да се потиснем при избора на партньор? Ако избираме само защото видите ли, че времето ни напредва и ние трябва да имаме дете, тогава много често нещата са свързани с това ние да направим компромис, особено дамите, защото те са по-настойчиви в това отношение, в търсенето. Нали? Първи принцип. Не ви ли харесва миризмата на човек, даже в който сте в среща по някакъв начин, значи не сте на еднаква вибрация. Ако искате да направите някаква сделка, да имате комуникация, това означава, че вие трябва да вкарате безусловна любов. Тоест, вие трябва да вкарате високата вибрация. Това означава, че без търпение няма как да се случи. Ето ви го избор. Имате варианти да се промените, да вкарате избор, в който вкарвате безусловна любов с разбиране, за да може да промените, забележете, веднага вашето обкръжение, но тогава знаете, че отсреща човекът, нали, не е на тази вибрация. Другия вариант е да се примирите в този случай. Аз лично не съветвам това нещо. Така че пак е избор. Виждате ли? Едното нещо ще ви доведе до един вариант, другото нещо ще ви доведе до друг вариант. Едното нещо веднага ще ви промени нещата за вас самите. Не е необходимо да търпите дълго време нещо, което самите вие да се потискате. Напротив, променете го, променете себе си, променете ситуацията, ако искате. Това ви е другия избор. Или се променяте вие, или променяте ситуацията отсреща, или търпите. Нали? Няма друг вариант. Това, което с партньорите, ако избираме, примерно дамите и мъжете, ако избират красиви, ето ги сензориката, ако избираме партньора ни да е само красив, да ни говори мили думи, той да е, ние тогава прекалено много в желанията искаме той да е красив, да ни говори мили думи, да чува винаги какво му казваме, да ухае приятно, всъщност да се храни, да има отношение към храната, ето тези вкусовите рецептори да му работят, нали, много често. Това означава, че ние хващаме и изграбчваме партньора, което е наше желание. Нали, аз говоря за принципа, в който не сме го получили по някакъв начин. Това означава, ако здобиеме с такъв партньор, дали ще е мъж или ще е жена, това означава в силното желание, това означава, че децата в този брак, в това партньорство, много вероятно е да боледуват, да нямат здраве. Така че и то е свързано само с това нещо, защото има прекалено желание, прекалено хващане. Контрола, говорили сме го и това нещо. Избор, който трябва да направим в този случай, е партньора да отговаря на нашата вибрация, а не на желанието ни. Защото желанието понякога и то тоже доста често е свързано с лявата половина на мозъка, което е свързано финната енергия с бъдещето, което е друга енергия, което ни източва, аз съм го казал това нещо, и там имаме много малък избор. Хоп, появява се и ние веднага и се фащаме, нали, и нещата така се случват. Така, Ани пише, а когато ума ни прави един избор, а сърцето има съвършено различен избор, ако ти направиш разграничение на това нещо, това означава, че си стигнал до осъзнаването, че мозъкът е различен, отделен от сърцето. Това вече е осъзнатост. Понякога интуицията ни подсказва за това нещо, но ние не се вслушваме в нея. Изимаме решение с главата си и тогава страдаме.
Но душата няма проблеми за това нещо, защото тя иска си натрупа опитността, колкото и да страда тялото, тя ще понесе всичко. Въпросът е, че при нас се появява страданието. Когато направим четирите, баланса на четирите елемента в тялото, което непрекъснато преподавам като обучение на хората, тогава имаме достъп до сърцето. Когато имаме достъп до сърцето, ние може да направим връзка с главата, с центъра на мозъка. Западният човек тръгва да прави връзка с сърцето от главата. На изток, когато децата ги учат на това нещо, на кармичност, на духовност, на това, че има сили, които са извън пределите на това, което виждаме, т.е. където има баланс на лявата и дясна половина на мозъка, те живеят в сърцата си и им е много лесно да направят тази връзка към мозъка. При нас е по-трудно западният човек. Вие знаете защо. Ние почваме да стигаме, да търсиме пътя от главата към сърцето. Нали? Имало там някъде сърце. Някой не е казал, че имало някъде сърце и ние почваме да го търсим. Всъщност, истината е, че първо трябва да направим баланса между четирите елемента в тялото. След това вече да направим връзка, т.е. да открием къде е сърцето и какво правим с сърцето си, за да може да открием и да направим връзка с мозък. И тогава вече да сме един. За да може да натрупаме повече количество енергия, е хубаво да направим, пак споменавам, баланса на четирите елемента в нашето тяло. Мислете, има много начини, в които, освен да се свързваме с елементите, ние да пием повече вода, лятото, да сме повече на въздух, да сме около водни басейни, за да има обмяна. Много е важно. Вътрешните процеси са обмяна на веществата. Външните процеси са също обмяна на веществата. Когато сме във водни басейни, ние правим обмяна на вещества. Защото нашето тяло не е затворено. Ние сме отворена система, имаме междумолекулни пространства и ние така правим обмяна на вещества. От нас излизат тежките метали, особено когато сме на морето, и влизат леките елементи и метали, за да направят баланс на електролитния баланс с натрия. Така че изключително важно за водните басейни. Вятъра същата роля има, огъня, слънцето, който ни подкрепя непрекъснато. Много е важно в баланс да бъдем. Това нещо ще ни помогне да взимаме и правилните решения и да правим правилните избори. Хриси, здравей, Хриси, по ум или сърце да избираме партньор? Ако ме питаш мене, двете неща трябва да първо да разбереме, да ги обединиме и тогава ние ще диференцирано ще разбереме той дали е в баланс и в хармония с нас. Тази вибрация, за която споменах няколко елемента, ако е прекалено в ума си, ние ще го разбереме с сърцето си. Ако е прекалено в сърцето си, ние веднага ще го разбереме с ума си. Така че и в двата варианта ние ще разбереме, че той е в нещо по-силен, което означава автоматично, че ние сме разбрали, че той не е нашите вибрации. Хубавото в партньорството е, че не бива да имаме желание, пак ви казвам, с това да го сграбчим, той е принца, нали? Или тя е принцесата, нали? Толкова много я искам, защото желанията убиват любовта и връзката между партньорите и хората. Това е нещо, което е изключително интересно и важно. Хриси пак, първият път беше по сърце, но несполучлив, вторият с ум и още сме заедно. Сега обаче искам да ти кажа, че докато първият път е бил по сърце, ти си надградила много неща, за да откриеш след това партньорът, който ти мислиш, че е с ум, обаче много вероятно е, тъй като си дигнала на нивото и на сърцето си, той също да е и по сърце. Въпросът е, кога ще го разбереш и ти.
в този случай ползвайте принципа на петте правила, на принципа на любовта. Тези ще ги повторя много набързичко, защото искам да спазя сравнително така единия час. За да спазим принципа на любовта с партньорите и вие ще разберете той на какъв принцип е, дали е с ума или с сърцето. Направете похвали към него. Всеки ден, ако искате, правете похвали. Не ви интересува той дали ви отвръща, но това са петте принципа на любовта, които препоръчвам всеки един да прави. След това качественото време заедно. Прекарвайте качествено време заедно с партньора. По една-две минутки не е необходимо да са повече. Третото е да си правите подаръци. Не е необходимо да са някакви невероятни скъпи подаръци. Може да си подарите усмивка сутрин, може да си направите едно сърчице, да го изрежете и пак да му го мушнете някъде, където той ще се зарадва. Четвъртия принципа на какво изпуснах, на докосванията. Успявайте да се докосвате от време на време, така че да се чувства като ласка. Нали, непрекъснато, примерно преди любовната игра, не говоря за това нещо. Говоря за принцип, който вие знаете, минавате и той отнася някоя ласка или тя по същия начин. И петия принцип, това е когато някой прави дадено нещо в мъжката или в женската енергия. Ако кажем, да приемем, че жената готви непрекъснато, той от време на време, един път месеца, да сготви нещо за любимата. Ако, примерно, той изнася само той боклука, а жената един път в месеца и тя да направи това нещо като услуга. Това са принципи, тези пет принципа, които може да го спазвате. Даже да изпуснете един от тези принципи, спазвате ли ги, ще разберете от среща партньора дали е по сърце или е по ум. Това запазва принципа, горещия принцип на любовта. Ето ви го, избора, който може да направите, дали да спазите тези принципи на любовта. Супер, радвам се, че мисля, че появяват се разни сърчица, палчета, което означава, че е окей това, което казвам. Аз съм ги правил и това нещо за мен лично е, Хриси, аз ти благодаря. Това работи. Това работи. Плюс това не съм го измислил. Аз съм го взимал от хора, които са го написали, които са учил от... Преписал съм си го от семинари, даже на които съм бил. Дали идва от изтока, дали идва от запада, дали от хора, които е абсолютно без значение. Има значение да избереме да го направим към любимия човек и това нещо да проработи. Тоест ние да следиме дали това нещо работи. Нали? Ето го този избор, който е хубаво да направим още от утре с нашия любим човек. Чак тогава има смисъл. Когато го направим, тогава разбираме дали това работи или не. Може да споделите отдолу, да, това работи, не, това не работи, да напишете, нали, какво се случи. Това е супер яко. Как може да избирате плодове, зеленчуци, всяко нещо в живота? Аз съм го споменала. Но е хубаво тук, когато избираме дадено нещо, нека да използваме тялото като махало. Нашето тяло е изключително интелигентно. Даже да мислиме за някакви други неща, е хубаво да се отпуснем. Принципът е да изпаднем в тази неутралната енергия. Когато сме в тази неутралната енергия, ние винаги може да задаваме въпрос към дадено събитие, към действие, към предмет, към ядене, ако искате. Това нещо пречи ли ми или ми помага. Когато си затворите очите, оставете така неподвижен, балансиран и си зададете мислено въпроса, ще усетите как тялото ви тръгва или напред, или назад. Това ще ви даде информация какъв избор да направите. Не го правете много често, разбира се, но може да тренирате с различни предмети. Не го правете към едно и също нещо само, защото си създавате програма за това нещо, как да реагира. Ние сме разумни същества. Духовността означава да направим нещата по различен начин. Тоест, тествайте различни варианти, по различни пътища. Минавайте по различни пътища, като го тествате това нещо. И ще видите докъде ще стигнете.
Аз това нещо го правя с радиестезите и ми помага изключително много, но там вече професионално се занимавам с тези неща, хората, които идват при мен. Така Мирослава пише, възможно ли да имаме връзка, в която да израстваме заедно и това да ни прави по-добра версия на самите себе си и да има сблъсъци на разбиране с цяло личностна трансформация. Абсолютно точно за втори път правиш уточнение. Да, разбира се, аз дадох двата варианта крайните. Разбира се, че голяма част от хората имат такива връзки и аз също имам такава връзка. Моята любима, непрекъснато си правиме такива комуникации, срещи, словесни, безсловесни, в които се дърпаме. Много е важно да разбираме партньора, т.е. да разбираме мъжката и женската енергия. Това е нещото, което Исай Баба го е казвал, нали? Ние трябва да се научим да комуникираме. Това ни е дадено в този живот, в който избираме. Ти, ако си в такава функция, в този вариант, наистина си благословен. Тази благословия я използвай, защото хора като вас, които се дърпат непрекъснато, помагат на други, защото тогава те ги питат как го направихте и всъщност вие сте пример за тях. Така че поздравявам те, правете го, продължавайте да го правите, да се дигате, да избирате принципа на любовта. Защото избори се правят с принципа на любовта. Има два вида, на миналия лайф го споменах това нещо, има два вида избори. Единият е да страдаме, другият е да се радваме от живота, в зависимост от енергията. Така че, когато сме тръгнали по този принцип, ние си избираме пак тези два вида учители. Единият е, който да ни дразни и другият, който да е ментора, който ни подкрепя, нали? И ние дигаме с него. Така че в този случай нашите любими, това е най-добрият вариант да са нашите ментори, нашите учители и ние да сме за тях това, в което се дигаме и се дърпаме взаимно. Така че поздравление! Какво ти кажа? Аз направо супер! Ани пише, да, чудесно работят принципите на любовта. Така е прекрасна. Ние непрекъснато работиме с тези принципи с теб. Така. На моменти си мислих, че нещо не е наред с мен, но с времето разбирам колко различни хора сме станали. Благодаря ти, че ме насърчи. Супер. Има на кого да въздействате, повярвай ми. Най-малкото, това, което споменах за родовете, целта е да продължи рода. Тогава ние мултиплицираме ефект, клетките. Тогава системата ни избира да останем. Хората, които мислят обаче само за себе си, няма как да продължат по една или друга, по един или друг начин с новите вибрации на планетата. Целта е да продължаваме рода, като сме активни. Бъдете активни и любвеобилни. Продължавайте с безусловната любов, като балансирате елементите в тялото и ще видите как след известен период от време, ако и сега не го правят, младите ще дойдат, ще ви питат и други хора как го правите. Това е изключително богатство. Изключително богатство. Така. Русица, как да направим избор, когато има колебания за дадено нещо? Ето тази практика, която я дадох. Кога има колебания? Колебанието, когато избираме между две неща. Ако имаме три неща, ние не се колебаеме да изберем едно от тези трите. Обаче, когато имаме две неща, ние винаги се колебаеме. Точно това е принципа на тази дуалност, която се намираме ляво-дясно, напред-назад, горе-долу, за да може да влезнем в колебанията и да натиснем с това. Точно поради тази причина сърцето е едно. То не се колебае, защото взима единодушни решения. Колебанията е тук в главата.
Ако ние работим със сърцето, никога няма да се колепаем. Което е безусловно. Разбирате ли? Така че, отговора на въпроса така много бързичко е, когато има колебания, просто влезни в сърцето и ти ще разбереш как да се случи това. Как мога да влезнеш в сърцето? Направи баланс между четирите елемента, за да влезнеш в сърцето. Исус е влизал с методика, която е заобикалял отзад. Но той също е влизал в сърцето. Защо? Защото е бил в физическо тяло. Това е принципът, в който да разберем как да влезнем в сърцето си. Защото свещеното място на сърцето, там може да влизаме само ние. Ние трябва да намерим пътя до там. Пак споменах, изтока ги учат от малки. Ние западния свят, обременени, нали, в егрегора на парите, изчислявайки бъдещето, една голяма част от мозъка ни е в бъдещето, няма как да влезнем в сърцето. Ние трябва да изоставим бъдещето, да изоставим егрегора на парите, за да почнем да разбираме пътя. Кой е пътя? Защото ние правиме обратния вариант. Отгоре надолу. Идеята е да влезнем в сърцето си и след това да направим връзката, която после мозъка, сърце да е много по-лесно. Това е западния тип влизане в сърцето. За да можеш да направиш по-лесен избор, използвай тази практика с тялото, с затваряне на очите. Напред, понеже очите са ни напред, означава за теб направи го. Ако нещо се те дръпне назад, това означава да не го правиш. Тоест не е подходящо за теб. Може да се тествате. Ето сега ще ви дам още една практика, айде, понеже имаш интересни въпроси от Русица. Как може да си направите тест? Кое е подходящо за вас? Мускулен тест. Слагате си ръката на даденото нещо и в главата си питате това нещо подходящо ли е за мен? И в този случай обаче трябва да има друг човек до вас, който да ви натиска ръката надолу. Ако мускулът ви издържи надолу, има съпротивление, това означава, че мускулатурата работи добре и този продукт е добър за вас. Защото вие се свързвате на квантово ниво, на това кинезиология. Ако това нещо, мускула на ръката ви ослабне надолу, това означава, че този продукт или това нещо, което правите, не е за вас. Това е мускулен тест. Целта е обаче някой друг да ви тества, да не сте вие, защото не сте обучена за това нещо, не сте го научили. Колко и Ивето от Active Sitting правят методика, която е, може да изгледате, може да видите какво прави кинезиологията, как работят с физиологията, с физическото тяло. Аз работя с тези неща, но на психическо ниво, т.е. на емоционално ниво, аз работя включително с докосвания пак, но и без докосвания с радиестезията на емоционално ниво. Т.е. моя метод е изцяло ментален. Ментална радиестезия, ментално премахване на блокажи, което е, да кажем, една идея по-различно, защото няма докосването. Т.е. практикувам, давам неща, с които хората сами да работят върху себе си, което е уникално. Ани Мандала, моля те някой ден пак да направиш техниката за връзка с сърцето ни. Да, Ани, ще го направя, но ти самата разбираш, че аз това нещо го правя в платени обучения. Всеки един от вас, който, разбира се, иска да се докосне до тези неща, може да ми се обади, да си запише час и ще го направя, ще го направиме. Все още работи индивидуално, докато не изготвя методиката, която да стане онлайн. Така че, да, методиката е достъпна, може да си я поръчате, да си я заявите. Налични ми пишете в налични срещи и от разстояние работиме също с цял свят. Тоест, лични срещи права. Така. Това беше за момента по тази тема, а сега всички от вас, които искат да направят
правим тази ментална техника, това упражнение, нека аз ще го нарека упражнение, което е тип медитация по ментален принцип. Как да си го правите, да усетите, можете да успокоите себе си в момента. Тези от вас, които искат, разбира се, може да затворят очички. Хубаво е да затворят очички, за да може да се пренесеме в невидимия свят, във вътрешния свят, който е нашия свят. Така че тези от вас, които искат, могат да затворят очи. Погледнете навътре в себе си. Дишайте и издишайте няколко пъти с коремчето. Отпуснете тялото, отпуснете ума. Ако се появат мисли, не ги следвайте. Направете вашия мозък свидетел на всички процеси, които ще се случат. Отново с мисълта минете от главата до пръстите на краката и усетете където има болка, напрежение, умора. Бъдете в тези участъци и с издишването отпуснете тази умора, така вкарвате енергия в тези клетки. Отпуснете ги, дайте им количеството енергия, от което имат нужда. И усетете как облекчавате този участък. Отново вдишвате и издишвате. И навлизате се по-дълбоко в себе си. А сега си представете как вървите по една стръмна местност. Има една тясна пътека, която криволичи нагоре. Преодолявате камъни, дървета паднали. Вървите уверено нагоре. Виждате възвишението. Стигате на върха и пред вас се открива път, който се спуска леко надолу и виждате как след около 50 метра този път се разделя на две и заобикаля от лявата и от дясната страна. След това отново се събира на едно място и продължава като един път. Така. След като видяхте това нещо, можете бавно да се спуснете по тази пътека надолу. Когато стигнете на разклона на този път, изберете да тръгнете по едната от двете посоки. Смело и уверено го направете. Вие се движите вече от една от избраните посоки. Огледайте се. Обърнете се на другата страна, където е пътя. И вижте как виждате още един човек, който ходи синхрон с вас. Това сте самите вие. Усетете присъствието, помахайте си. Продължете пътя. Вие знаете, че този път се събира отново в едно място. И очаквате този момент да дойде. Вижте как продължавате, събирате се в този път, уверено продължавате напред, как емоционалното и менталното тяло стават едно, събирате се заедно и продължавате уверено да вървите по този път. Усетете избора, който правите във вашия живот. За това, че сте едно цяло, продължете заедно в този преход, този път надолу по вашия житейски път, заедно с менталното и емоционалното си тяло. Усетете радостта, спокойствието, баланса в пътя и благодарете на себе си, на тялото, на планетата Земя, на космоса,
Благодарете на сърцето си, на всички клетки, които работят неуморно. Сега може да се свържете с центъра на главата, защото докато правихме това нещо, ние бяхме в сърцето. Усетете как около вас има една сфера, която е в безусловна любов и тази сфера продължава да е винаги във вашия живот. Продължете да ходите уверено по пътя, по вашия житейски път. И усетете стабилността, баланса и хармонията. А сега е време бавно да се върнете в настоящето. Като бавно може да раздвижите крайниците тук и сега. И да благодарите и на този вълшебен момент, който ви даде информация за вашето състояние, за вашето тяло. Дайте, върнете се тук и сега в настоящия момент. Раздвижете пръстите на ръцете на краката. И тези от вас, които са усетили и са видели своя двойник, могат да напишат коментар. Благодаря ви за това, че бяхме заедно, за това упражнение медитативно. В това упражнение ние видяхме как може да направим избори в нашия живот, в който да изберем да тръгнем по едната или в другата посока. Няма грешен избор. Тези пътеки, тези избори, които правим в нашия живот, както видяхте, те се събират и отново сме заедно. В един случай минаваме от едната посока, в други случай минаваме от другата посока. Когато избереме да минеме от по-емоционалната страна, използваме лявата, когато минаваме в менталната, използваме мъжкия принцип. Може да напишете по коя от страните минахте. Ако използвате, пак казвам, на лявата страна емоционалната, женския принцип, ако използвате мъжката от дясната страна. Ако не сте видели човек от другата страна, също не е проблем, няма проблеми. Просто изберете да минете по един от двата пътя. Няма грешна практиката, даже да си я правите. Просто е важно да минете по пътя, в посоката, в която върви. Така, благодаря. Милена пише благодаря. Евгения благодаря. И аз ви благодаря, Ани. Еха, благодаря ти. Вау, преживяване. Да, усещането е много силно, безценно, много благодаря. И аз ти благодаря, Ани. Милена също благодаря. Най-хубавите упражнения са тези кратичките упражнения, които правиме с нашето тяло. За кратко влизаме и излизаме в дадена ситуация. И това нещо се случва само когато го правиме с нас самите. По-сензитивните от вас, разбира се, много по-бързо, които влизат, виждат веднага процеса, но това са хора, които споменавам
по-често са работили, да кажем, с такива практики, с емоционално, с ментално тяло, знаят принципите и продължават да си ги правят. За тези от вас, които не са, не се е получило, искам да ви кажа, че то се получи, просто вие не го видяхте. Все пак по някакъв начин усетихте, ако сте го направили. Аз ви поздравявам, ако сте се затворили очите, ви поздравявам, защото това е първа стъпка към това нещо, да направите, забележете, избор да влезнете в невидимия свят, който съществува. Това, че не го виждаме много често, не означава, че не съществува. Така че, приятели, благодаря ви, че гледате. Мирослава пише, минах по лявата страна, беше вълшебно. Така е. Супер, аз съм сигурен, че твой партньор би минал по дясната страна, ако беше с нас. Така че, благодаря ви. Това е да сме в баланс. Не се притеснявайте, ако някой път изберете да минете от другата страна. Просто пак ви казвам, няма грешка, няма как да сгрешиме. Просто го направете, действайте смело, не се притеснявайте. Много е важно да правиме избори. Тези избори, които карат нашите клетки да се радват, ние така трупаме енергия. Когато правим избори, приятели, това исках да ви насърча да правим избори, както е хубаво да направим всеки един българин да направи своя избор в неделя. Това нещо ще позволи на рода ни да направи и той своите избори. Така мисля да завърша. Ани Мандала, избрах да премина по десния път, а двойника ми ме подкрепяше и даваше сила и кураж, че мога да премина през препятствията по пътя. Когато се срещнахме, се прегърнахме и продължихме заедно. Yes! Супер ти! Много сензитивна. Един път минавам отляво, другия път отдясно. Не се притеснявайте, защото мъжката и женската енергия, те са в нас. Разбирате ли? Това, че една жена е минала отдясно, няма никакъв проблем. Един мъж, че е минал отляво, няма никакъв проблем. Следващия път минава по другата страна. Всичко е божествено и е балансирано. Важно е да правим избори и да действаме. Това беше от мен, приятели. Благодаря ви изключително, че бяхме заедно. Наистина, мисля, че се получи доста добре. Малко по-дълго, но това е само защото вие задавахте много въпроси. Е така ви искам и другия път. И до нови срещи. Желая ви един приятен вечер всъщност. Да. Сърдечно благодаря и аз. Скоро до нови срещи.